Случвало ли ти се посред нощ да скочиш от леглото със сърце, което бие като лудо? Да ти се завие свят, да ти изтръпнат ръцете и в главата ти да мине мисълта: този път е много сериозно. Да обличаш дрехи набързо, да будиш близките, да тръгвате към бърза помощ. А после да чуеш: нищо ти няма, от нервие. Но ти знаеш, че за теб това не е нищо. Тялото ти живее в постоянен стрес, напрежение и страх и започва да ти го показва по единствения начин, по който може. И най-тежкото, че започваш да живееш в очакване. Кога ще се случи пак? Ако се припозна, напиши "искам" или ми пиши налично и сподели това видео. Може да помогне на някой, който в момента мълчи и се страхува.